Въобще не ги слушайте, било им тежко, незгодно, няма ли това, няма ли онова, искали да си ходят вкъщи при жената, при децата, при бабата, било им мъчно и не знам си какво. Само гледай да видиш какво ядене, какво пиене, щроти и чудеса, става денем, нощем и какво ли не друго. Бедните те, Боже, въшкави с пари, шофьорчета гамото. Сори, брато, не можа да намерим друга музика. Мъчих се да свали мази, сама ще минете и без него вие така или иначе. Сега слушате разни руски такова. Да го еба. От тук натак тура и някаква друга твоя музика, къде си харесваш. Аз не можах да се справя. Не разбирам от тия работи, гамото.